През 2002 година журналът на Американската медицинска асоциация обърна света на медицината с главата надолу, като публикува материал, подкрепящ ежедневната употреба на витамини и минерали. Цитат от статията гласи: повечето хора не си набавят оптимални количества витамини само от храната. Очакват се убедителни резултати за ефективност от рандомизирани проучвания, потвърждаващи, че приемането на витамини като хранителни добавки от всеки човек в зряла възраст е благоразумно. Тази статия бележи съществена промяна в начина, по който медицинската общност възприема действието на хранителните добавки. Картината на настоящите потребители на хранителни добавки може би ще ви изненада. 64% от мъжете, 74% от жените, 72% от лекарите, 86% от фармацевтите, 95% от медицинските работници и 96% от диетолозите. Очевидно е, че светът реагира на това разкритие на медицината. Забележете, че най-висок е процентът именно на диетолозите, които са истинските специалисти по хранене и най-добре знаят какво става в телата ни. Когато се вгледахме внимателно в хранителните потребности на населението, не само в Съединените щати, но и по целия свят, открихме, че определени витамини и минерали играят ключова роля за здравето ни всеки ден. А в повечето случаи не успяваме да си набавим всички тях с храната. Живеем активно и с много стрес. Ето защо искахме да сме сигурни, че ще предложим на нашите потребители всички нутриенти, от които се нуждае човешкото тяло. Нещо, което е много важно и лично за мен. Оптималното здраве е резултат именно от баланс на пълния спектър хранителни съставки и от правилното им съотношение, за да могат да функционират те добре в организма и да увеличат максимално потенциала му. Има много причини да приемаме хранителни добавки, но на първо място е удобството. Никой от нас не разполага с по 6 часа на ден, за да се грижи за здравословното си хранене. Живеем в забързан свят и прекаляваме с много неща. Замърсяването ни е в повече, работата ни е в повече, стресът ни е в повече. Не ни достигат само хранителни вещества. Представяме ви Forever Daily с AOS комплекс, най-съвременната система за оптимално усвояване на хранителните съставки. Нашата патентована формула съдържа 55 идеално балансирани нутриента, обвити в алое. Сред тях са и препоръчителните дневни дози на заменими витамини и минерали. Forever Daily е синергична комбинация за подкрепа на оптимално здраве и жизненост всеки ден. Forever Daily подкрепя ежедневните енергийни нужди, имунната система, добрия метаболизъм, сърдечно-съдовото здраве, здравето на костите, добрата мозъчна дейност. Като нутриционист и майка съм особено въодушевена от Forever Daily, защото отговаря на потребностите на хора точно като мен, работещи майки и родители с много напрегнат живот. Този продукт наистина ще ни помогне да преодолеем дисбаланса на нутриенти, като компенсира дефицитите, породени от пренебрегването на определени храни в забързаното ежедневие. Децата ми обожават Forever Kids, а Forever Daily дава същото и на мен, защото е създаден специално за възрастни и е съобразен с моите потребности. Патентованите алоe олигозахариди на Forever, наречени AOS, представляват синергична комбинация от витамини, минерали, аминокиселини и алоe полизахариди, специално подбрани да подобряват усвояването на незаменими нутриенти от организма. AOS е рожба на научните консултанти на Forever Living. Концепцията е великолепна, защото се възползва от всеобхватните и универсални свойства на алоe вера и ги използва, за да защити незаменимите хранителни вещества – витамини, минерали и билки. Нутриентите в AOS комплекса са високо ефективни, което означава, че се абсорбират по-добре от храносмилателната система, а минералите се насочват към конкретни системи в организма. AOS е система за доставяне на нутриенти. Целта ни е да ги извлечем от храната, да ги усвоим по-добре и да станат по-бионалични. Това е метод за отделяне и задържане на правилното място на всички хранителни вещества, на техните транспортни системи, на подтранспортните им системи, на аминокиселините, органичните киселини и всички останали съставки. Още по-въодушевени сме от проучване, според което приемането на Forever Daily в комбинация с гела от алоe вера може да повиши бионаличността на определени нутриенти до 3 пъти.
Изследователи от Южна Африка решават да предприемат опростяване на процеса, като изключат всички променливи, за да установят какво става, ако алоe вера се съчетае с прием на витамини. Те дават на една група хора само витамини, а при друга ги комбинират с алоe вера и констатират, че степента на усвояване на витамините при приемалите ги с алоe вера е до 3 пъти по-висока. Проучването се съсредоточава върху едно конкретно действие на алоето. Възприемайки този опростен подход, учените от Южна Африка успяват да разкрият как всъщност действа алоето в човешкия организъм. То катализира ефекта на синергия, като помага на другите хранителни вещества да си вършат работата по-ефективно. Именно за това препоръчваме редовната употреба на гела от алоe вера. Вече имаме продукта Forever Daily и съчетаването му с напитките от алоe е невероятно. Forever Daily плюс алоe вера ще се превърнат в неделима част от грижите за оптимално здраве. Сигурно сте ме чували да казвам това неведнъж. Всичко започва с пиене на алоe вера. Forever Daily съдържа и патентована комбинация, наречена FVX20, съставена от 20 внимателно подбрани плодове и зеленчуци, които вероятно не успявате да ядете всеки ден. Много плодове и зеленчуци са ярко оцветени, а окраската им се дължи на различните фитонутриенти, които те съдържат. Всеки от тях играе важна роля за нашето здраве. За да сме сигурни, че продуктът осигурява пълния спектър от полезни растителни вещества, включихме в него 20 различни плодове и зеленчуци. Така се възползваме максимално от хранителното богатство, което природата ни предлага. Синергичната формула на Forever Daily осигурява истински балансирано хранене и така подкрепя оптималното здраве и жизненост всеки ден. Но ние не сме нахвърляли просто цялото съдържание на хладилника на едно място. Всяка отделна съставка е внимателно и синергично балансирана с останалите. В Forever Daily има 55 различни хранителни вещества. Бройката може да ви се стори голяма, но всяко едно от тях е изключително важно за нашето здраве. Когато подбирахме нутриентите, които да включим, искахме да сме сигурни, че не пропускаме нито един от съществените за оптимална жизненост. Всеки, без изключение, играе определена роля, при това не само във формулата на продукта, но и в телата ни, а събрани заедно работят още по-добре. Обърнахме внимание точно на тези фини детайли, за да сме сигурни, че продуктът е най-добрият на пазара и че съставките му са в идеално равновесие. Единствено Forever Daily ви дава създадените от природата хранителни вещества в точния баланс за подкрепа на оптимално здраве. Новият Forever Daily от Forever Living Products – най-съвременната система за оптимално усвояване на нутриентите.